Здравейте хора от YouTube, аз съм Морко БГ, днес ще играем Майнкрафт. Рано отделяне. Има ли сърбърни? Не. Какво става това? Айде, трябва да закриваме. Къде е това? Сърбърци. Какво правим? Но защо купай с меча? Не, защо чупиш отгоре? Не. Кой чупи отгоре? И това така. Дето аз не оправих. Това. Не се чупи, бе. Това ще е колиба. Това ще е един бункер. Разширява я. Отстанете. Това повече аз го направих. Кой за касение така? Аре, стане. Адята сунеме какво? Адята Ти ли си 13 левел? Yes? Не си само ти. Вече сме готови за стания бункер. Против зомбите. Малко светло. Да. Не е против зомбите. Против зомбите. Къде има години? Аз не съм ги включил, очаквам да има зомбите. А легла? Те са вкъщи. Къде сте? Отвън съм аз. Ето една лопата разширява стените. Дръж. Кой? Къде? Ето с тебе. Ходи малко напред да ще вземеш. Взя. Уй, Ти разширява, аз ти на телепа кой гъди. става брачет? Виждам зомбита. Къде? Нощи! А нямаме покрив. Имаме къщи. Къде вкъщи? Аре. Аз отивам вкъщи. Айде стига. Да, ще видя яди си Пламен. Не, иди ти яди, да. Според Пламен. Коза. Ще принася да. Аз минах си Пламен. Аз минах и Янец. Минах и Цветалин. Да, е вярно. Първи съм горе. Аз легна на Пламен. Ей, стави от леглото. На принцесата дам. Не дам. За никой. Аре, ляги до център. Рекламите. Какво имаш? Вау, имаме броня. Не. Да, имаме броня. Колко много брони имаме? Само да си махна един шлем. Зомбита! Къде? Имаме златния шлем. Къде има? О, съм помагал на това. Ти са железен меч и ги трепеш. Да. Бягай! 1 милион са. Аз бягам тази. О, пане. Цяла стъклена бърна. Ето го едно! Още! Чакай си, той под него стой. Давай, иди. Къде е, бе? Аре го изкараме от него. Той му падна бронта, нищо аз се взех. 2 сърца. Благодаря, отивам да убивам. Имам една цяла стъклена броня в моето зомби. Пая! Уби го, аре. Аре, че не аре бе. Ниско пресенце. Изкелет! Какво да направя?
Аз тя да са, вичекне на обронимо ме нещо. Знам, аз съм, знаеш ли колко малко сърца? Аз бия една... То честа ни е пълен само с брони. Да, малко за това. Добре, бе. Не, твоята броня е чатната ли? Не, Моята да. само на гръбника гащите да тъжки да. Скелет! Да. А що трябва да го убия, да знаеш? Аз го убих. Файер! Аз съм 14. Помогнете ми да го залови. Аре, кой иска да има? Да, да, бе. Трябва заедно. Това е голямо. Оф. Благодаря ти. Косми. Инсталирай само каската му. Аз чам да седна да пия на кафе. Само да следвам. Аз трябва да търся да има. Я си не. Кой има айрон кирка? Я се го класне. И аз нямам айрон кирка. Аз имам кирка. Айрон. Да. Сребро. Не, това е камък. Чакай, не отстане. Чакай. Чакайте ли? А кой взе храната? Идвате ли, бе? Да. Доста нагоре, бе. Ти тръгна от кога? Но няма айрон кирка. Пещерата ли? О, чакай, ние нагоре забъркахме. Чакай. Ето ви нещо, колко бе плата пак, виж. Пусна хредстон. Къде сте? Чакай ми си кирката. Аз имам, чакай. Айрон кирка. Да. Да, бе. Да, бе. Да. Събери камък и направи печка. Чакай, аз взема крафтинга печка. Къде си? И сега, чакай. И сега ще ходим. Чакам те. Къде да е? Идва ли? Аре. Да продължавам. Его, Сталинаре, ела дет намери рестона. Чакайте, аз съм надолу. Като си нагоре. Ела да видиш къде е. Да завия ли? Да. Виждам ли. Къде? Къде е печката? Дера да аз не мога да направя крафтинг тейла. Ето, че крафтим. Ето така. Направи една печка. Намерих. И я служи тук. Чакай, Яница, писе. Писе, Яница. Я ми дай малко храна. Кой ти? Добре, колко ти трябва? Аз му 20 евро. Две ли? Ами що това златото е? Ще си направя златна. Две ли ти трябва? Да, фарни да първи. Трябва да си сложи. И го вече си сложи. Не бе, аз имам още бе. Ти ли са първаните двете? Не. При тебе? Да. А, трябва биш. Добре, да ти дам ли нещо? Не. Така храна ти Още да. радъчка ти трябва. Не бе, това бе. Да извини ли? Не тупи красиво, не. Къде има златна кирка? Кажи ми къде са. Зад ето. Махай тази пичка, махай я. А, ти махай. Опа, отели в някой. Извинявай се. Браво, сега махай. А, не става с ръка. Искаш ли кирка, бе? Дясно. Ето го. Бягайте.
Ето го. Светнете лампите. Пет се път, хора. Първият щупен на 108 златна кирка. И що не го даде? Светлина. Да, що не го даде, бе? Някой да има редстоун. Не. Що ли не? И ти ли го взето? А що ли го? Даде, бе, къде има айрон? 20 айрон. Абе, дай ми го да го спечем, бе, човек. Дай, чакай. Ние ще ходим да такова, сега ще купаем. Ще търсим диаманти в този епизод, хора. Добре, къде да купая? Еми, ако искаш, ей тук почни. Ей тук на тъмно. И аз започвам. Направо да ми светнете. Стали ли са? Светнете ми. Аз нямам нищо. Яница, ела тук, ей тук е Цветелин, купай при него. Ей тук. Да, бе! Ето! Къде? Диаманти! С златна кирка дава ли? Не! Дава ги, бе! Не ги дава! 3 айрон. Не имам. Барем да сте соля го печете. О, диаманти, хора! Къде бе? Ей, сега ще виж. Никой да не ги чупи. Аз ги намерих. Яница, чули, едно сино не го чупи, чули. Ела. Покажи му го, покажи. Ето виж. Къде? Ето го. Ела бе. Ето го. Ето го е там. Виж пред мене. Дайман. Ето купая. Яница, служи крафтинго. Една кутия. Браво, хора. Ей, трябва да държиш в момента. Браво, хора. Виж, къде има. Ей, тук до диаманти. Дайман. Пай се. Айрон кирка. Първият щупен диамант. Браво, колко много! Пейте се, хора, пейте се, искам аз да взема изпито. Разкопавайте до диамантите. Кой ще го каже браво? Браво. Купай. Разкопавайте, може да има още. Колко са? 7! 7 дело на 2 не може. На 3 ден не може. Трябва да ми още 2. Разкопайте около диамантите, хора. Аз обяснях. Що повече? Първата. Защото мен дебанч. Да. Ако се правим с 2, 4 по един меч, кой ще кажете по един меч диамантен? Аре, излизаме от мината, че не. Чакайте ме, че аз не знам после. Къде сте? Ей, тук сме. Виж Светелин къде ходи. Ей, тук има по 2. Бърди се, ме, принцеса. Бро. Следвайте. Светелин да води. Да, Светелин. Колко минути стане? И аз спри да ходиш. Чакаме. И колко време? 13 минути и 50. Ай, спро. И хора, това беше епизода за диамантите. Намерихме ги. И аз бях Морко БГ. Вие бяхте моите морковчета. Това беше тройно оцеляване. Първи сезон, 32 епизод и да намерихме ги, но се кефя. И чао от мене.